Давам думата на госпожа Фейзиева за изказване. Заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. Ние от нашата група искаме да изразим нашите искрени поздравления. Уважаеми кмет, уважаемо ръководство на община Разград, уважаеми колеги, скъпи съграждани! Ние, общинските съветници от Движение за права и свободи, заявяваме своята категорична подкрепа за проектобюджета на община Разград за 2025 година. Този проектобюджет е резултат от задълбочен анализ и отразява реалните нужди и приоритети на нашата общност. Той обхваща всички сфери на обществения живот, от социални услуги и образование до инфраструктура и култура. Вярваме, че този проект на бюджет е стъпка по-добро бъдеще за всички жители на нашата община. Но въпреки това, ние ще следим внимателно всяка изразходвана стотинка. Прозрачността, отчетността са основните принципи, които ще отстояваме. Ще изискваме редовни отчети за изпълнението на бюджета и ще настояваме за ефективно използване на обществените средства. Подкрепяме усилията на кмета и общинската администрация за подобряване на инфраструктурата, включително ремонтите на улиците в селата и града, както и инвестициите в социални услуги и културни проекти. Призоваваме за продължаване на тези инициативи и за търсене на допълнително финансиране чрез европейски и национални програми. С ясно съзнание, че ние сме избрани да работим в полза на и за хората, заявяваме, че ще продължим да работим за благото на всички жители на община Разград. Ще бъдем гласът на хората, ще отстояваме техните интереси във всяко решение, което вземаме. Нека този бюджет бъде началото на нов етап в развитието на нашата община. Едно ново начало, което поставя хората в центъра на всяко решение и действие. Благодаря ви, завърших. И аз ви благодаря. Сега